Надежда Добрев Клайн е американска актриса с български произход, която има своята холивудска история. Тя е една от актрисите в първите еротични филми в меката на киното. Омъжва се за един от най-известните киноагенти – Марти Клайн. Кои са в топ 5 на най-известните ви приятели? Would be Al Pacino, Mamas and the Papas, Jefferson Airplane, Steve Martin, Johnny Cash. Ето как започва всичко. Мога да ви разкажа моята история кадър по кадър. Улица Аксаков, номер 12 на четвъртия етаж. Където малката тогава Надка, както са кръстили Надежда, лакира ноктите си в зелено, мечтайки за голямото кино. Why did you need to leave? Защо се наложи да напуснете България, вие и семейството ви? Баща ми трябваше да отиде в Сирия за построяването на военното летище там, за руснаците, които се целеха в Израел, както и да е. Майка ми беше комунистка, така че тя имаше възможност да му осигури тази работа. Така че аз имах две противоположни влияния. Имате предвид, че майка ви е била комунистка, а баща ви демократ. О, той ги мразеше. Той ме качваше на стол до вратата да следя през прозореца, за да му кажа кога се връща майка ми и се качва по стълбите, защото той слушаше Радио Свободна Европа. Надежда си спомня, че най-голямата разлика между улица Аксаков и Кливланд, Охайо е била езика. Актрисата загубва майка си в Сирия, когато бягат в Ливан. На 11 станах майката в нашето семейство. Пърях, чистех, готвех и ходех на училище. Казах, татко, искам да отида в Холивуд, иначе ще се самоубия. И тогава взех кутия с аспирин. Сега си спомням, бях забравила. Изпих всичките хапчета и трябваше по спешност да ме вкарат в болница. Докато учи в колежа, Надежда работи. Банков служител през деня, а през нощта в легендарния клуб Whisky a Go-Go танцува в клетка. Там се запознава с Джими Хендрикс и Джим Морисън. Казва, че никога не е била групи от момичетата, които прекарват нощите си с рок звездите след края на концертите. Някъде по това време се жени за един от известните тогава киноагенти Марти Клайн. Конфликтът ни беше, че той искаше аз да бъда само неговата съпруга, а това не беше достатъчно за мен. Исках да бъда актриса. Надежда казва, че съпругът ѝ никога не ѝ е помагал за киното. Даже я спира да участва във филм с кънтри-уестърн легендата Джони Кеш. Отидох на проби, харесаха ме, минах теста, но съпругът ми настоя да се откаже. А той ме обожаваше. Джони Кеш. Не успях да се боря за себе си. Но това щеше да е много добра възможност за мен. Те взеха Бренда Вакаро, която приличаше на мен. Актрисата признава, че нискобюджетните еротични филми са цената, която трябвало да плати, за да влезе в киноиндустрията. Съгласяваш се на всичко, на всеки филм. Джейн Фонда се съблече. Какво толкова? Такава е професията. Понякога правиш неща противно на волята, вкуса си и възпитанието. Защо са нарекли тези филми сексплоатационни? Не знам, но след оргията на мъртвите, баща ми се отказа от мен заради името. Години по-късно сестра ми го гледа и каза, че е много невинно. Ако го гледате, те даже са глупави. Няма нито история, нито нищо. Дума на създателя на суперзвезди, както наричат Ли Страсбърг, учител на Марлон Брандо, Джак Никълсън, Робърт Де Ниро, Мерил Стрип и още близо 800 знайни и незнайни актьори, българката се запознава с Ал Пачино. Ли Страсбърг е седнал тук с червено сако и след няколко мига Ал, той каза как сте всички, това му беше фразата и някой стана, за да може Ал да седне. Но на него му стана неудобно, защото сякаш му правят място, защото е звезда и отказа да седне на стола, затова седнах аз. Така се запознахме. После той стана клиент на съпруга ми. Това беше преди той да има семейство. В годините, в които той не знаеше как да се облича, когато се обличаше като бездомник и ме излагаше навсякъде. По-късно, след като съпруга ти му става агент, Пачино го спасява от удавяне в басейна в имението му в Санта Барбара. И Ал се паникьоса, защото Марти се давеше и си казах, ха, той е комик, а този е актьор.
Те ме занасят. Много е смешно. Аз се смея, защото това изглежда толкова реално. И в следващия момент Ал вади мъжа ми от басейна, а аз казвам. О, те продължават сцената, а се оказва, че Ал му дава първа помощ. Сигурно тази случка е спомогнала за развода. За мъжа в черно, Джони Кеш, разказва, че са имали една и съща диета, която е включвала специални инжекции. Много ядохме и като дойде време за инжекцията, аз си свалих дънките, а той застанал така и той тъкмо приготви инжекцията, за да направи така и точно в този момент мъжът ми дойде. И каза, жена ми, клиента ми, жена ми, клиента, какво става? Не можеше да говори. Я кажи ми, облаче ли бяло? А българският ви? От колко години не сте говорили български? От 11 години. И аз... Аз пяла от 11 години. От 11 годишна. Since you were 11. Yes. Yes. So, аз учила за 3 месеца от една книга. И искам да кажа нещо по-български, защото аз съм тук, където имате сняг и кокичета. We нямаме in California кокичета.